В днешния свят, който е просто пъжен с екрани, това е може би един от най-големите въпроси за всеки родител. Как да се справим с екранното време на децата? Нека да видим какво можем да направим, за да намерим някакъв здравословен баланс. И нека си го признаем, екраните са просто навсякъде, нали? Като се замислим, от касата в магазина, където си плащаме сами, до таблета, на който четем книга. Целта не е да ги забраним тотално, това е невъзможно. По-скоро как да живеем с тях по един по-балансиран и здравословен начин. А сега вижте това число. 7 до 10 часа. Толкова средно се прекарва пред екран всеки ден. Само си представете, това е почти цял работен ден. И когато говорим за деца и тийнейджери, това е наистина, огромна част от времето, в което са будни. Добре де, и какво от това? Защо всъщност тези часове са толкова притеснителни? Нека да видим какви точно рискове крие прекаленото стоене пред екраните. И това важи не само за децата, а и за нас, възрастните. Ето тук са събрани някои от основните притеснения. На първо място – затлъстяване. Съвсем логично, защото времето пред екрана обикновенно е заседнало. След това – нарушения на съня. Синята светлина, всички знаем за нея. И нещо много сериозно, особено при тинейджерите. Изследванията показват ясна връзка с повишена тревожност, депресия и дори с по-трудна концентрация и по-кратко внимание. И тук идва големият въпрос, нали? Колко всъщност е твърде много? Щом средното е между 7 и 10 часа, тогава каква е здравословната норма? За щастие не се налага да гадаем. Има си експертни препоръки, които дават доста ясен ориентир. И тези препоръки идват от доста сериозно място – Американската академия по педиатрия. Това е организация на лекари, специалисти по детско здраве, така че техните насоки са, да кажем, златния стандарт. И най-важното е, че са разделени по възрастови групи. Ето ги и самите препоръки, вижте колко са ясни. За най-малките, дечицата под 2 годинки, препоръката е 0 време пред екрани, абсолютно никакво. После за децата от 2 до 12 години до 1 час на ден. А за тийнейджерите и за нас, възрастните, целта е не повече от 2 часа на ден. Като тук говорим за развлекателно време пред екрана, нали не се брои това за работа или за училище. Има и още нещо много важно, което често забравяме. Като ограничим времето пред екрана, всъщност си даваме по-добър шанс да контролираме какво се случва в това време. Нали? Когато е по-малко, е по-лесно да се следи какво гледат децата, с кого си пишат, на какво съдържание попадат онлайн. Добре, вече знаем какви са рисковете, знаем и препоръките. Сега идва трудната част. Как да го постигнем? Време е за действие. Нека да разгледаме 6 съвсем конкретни, практични стъпки, които всяко семейство може да опита, за да промени нещата. И ето го нашият план в 6 стъпки. Първо – отговорност. После – реализъм. Трето – много важно – ангажираност. Четвърто – просто приберете устройствата. Пето – създайте зони без телефони. И шесто – излезте навън. Сега ще разгледаме няколко от тези идеи малко по-надълбоко. Това се връща към втората точка – да бъдем реалисти. Значи, ако детето в момента прекарва, да кажем, 5 часа на ден пред екрана, да се опитаме да го свалим на 1 час от утре е, рецепта за провал. Много по-разумно е да се започне с намаляване на половина. Това е постижима цел. И като се успее, това дава увереност да се продължи напред. А ето как изглеждат на практика стъпки 4 и 5 за прибирането на устройствата и зоните без тях. Сценарият преди – телефони на масата за вечер. Сценарият след – семейни разговори без никакви устройства. Или пък другото. Вместо устройствата да са винаги на една ръка разстояние и да ни изкушават, просто ги слагаме на специално място да се зареждат. Далеч от очите, далеч от ума, както се казва. А какво значи това да бъдеш ангажиран? Защото то е повече от това просто да сме в една стая, нали? Означава да оставим нашия собствен телефон, да спрем да скролваме и да отделим истинско време, може би след училище, след работа, за разговор лице в лице. Да обърнем цялото си 100% внимание на детето. И в крайна сметка, може би всичко се свежда до това. Просто, но толкова силно. Оставете устройствата. Излезте навън. Защото това не е само за физическото здраве. Като се движим,
се освобождават ендорфини. Чувстваме се по-добре, по-щастливи. И може би въпросът, с който е добре да завършим е: коя е онази една малка стъпка, която може да се направи още днес, за да си върнем малко от това време за реалния живот?